Здравейте на всички и добре дошли в едно видео, в което днес ще разгледаме един мод, който се казва Deconstruction Table, което означава, че може да си махате, да си връщате айтами, които сте крафнали без да искате. Примерно аз, когато си правя кирка и някак си без да искам мискликване, понякога си правя лопата. И сега си казвате, как мога да върна тези айтами, които са два диаманта и две поръчки, които диамантите са повече важни от поръчките. И сега ще покажа този мод, който е доста лесен и е за Minecraft 1.7.10 и мисля, че работи за всички 1.7 версии. За съжаление за стара версия, защото все още не са го апдейтвали, което е малко странно, поне този мод не мисля, че отнима толкова неща. И ето тази сама масичка добавя, която е Deconstruction Table, понеже така се казва самия мод. И се крафта доста лесно. Два айронингата, един диамант, един крафтинг тейбл и 5 wooden планка, което ще ви покажа всъщност в момента как се крафта, което доста лесно, както видяхте самата рецепта. И ето правите се Deconstruction Table, може с всякакви планкове, даже различни цветове може да слагате тук, ако не ви достигате. Ето сега ще сложа Deconstruction Table и вероятно се питате, хай, как изглежда това? И ето това представлява самата масичка, която като я отворите не е като крафтинг тейбъл, но е нещо подобно на обратно. И сега като сложа тази лопата, тук ще видя, че мога да се върна двата диаманта и двете пръчки, които не знам защо са така са подредени, но като просто цъкна и ми връща двете пръчки, два диаманта. Не трябва да цъкам нищо, просто цъкам на един от айтемите и ми връща всички айтеми. И така отново мога да си крафтна кирката, която искам. Ето примерно сега мога да си върна кирката. Виждате, отново ми ги връща. Хубавото на този мод е, че може да се връщат и всякакви айтеми, които може да се крафнат по някакъв начин. И ето сега ще ви покажа някои варианти, които вероятно ще се почуете, хари как става това. Буквално може да се върнете същата маса, която сте направили Deconstruction Table, ако не ви харесва, виждате цъка ми връща всички айтеми, което е нещо хубаво. Може връщате всякаква храна, по-точно всякаква храна, която може да се крафта, което наверно в този случай е тордата, след това мои са бисквитите и ето ще цъкна и пак ми връща всички айтеми, което е нещо хубаво. Сега вероятно се казват, но хари може да се върна енчантнат меч и също и енчанта. Да, това може, както чете в момента тук долу трябва да сложите книга и енчантнатия меч или енчантния айтъм, какъвто и да е. И като цъкнете тези неща ще видите, че ви връща самите материали, които са използвали да направят този меч и също тази книга, която е с Sharpness 5, понеже мечът ми беше с Sharpness 5. Мога да се върна Golden ябълка, която отнема доста материали да се направи, мога да се върна Chest, което е 8 планка, също мога да се върна кирката, вече показах, но пак ще я върна Anvil, примерно. Избрах айтамите, които обикновено нарещаем, питате в коментарите. Glass Penovice, нещо интересно, защото, както знаете, с 6 стъкло, обикновено стъкло се правят 16 глас пейна. Сега ще сложа едно стъкло, което виждате, нищо не прави в момента. Защото и също с тези стрелки може да видите, ако някакви други рецепти искате да ви върне айтамите, което не знам всъщност за какъв е смисъл. Но как да е, виждате, сега ще сложа 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И както виждате, лека по лека започват да се появят тези стъкла. Примерно ако сложа на 14 се показват 6 стъкла, което не знам защо е така, но тук ще сложа 16 и ще си върна 6 стъкла, които обикновено трябва да се направят. Същото е с тези релси, които като сложа 6, ви върша всички материали и следователно мога да си върна всякакви. Примерно може да сложите една релса и може да ви върне определен брой материали. Така че ако, например, ви остане една релса, която не ви трябва, също може да я върнете. И последният там, който съм изброя, Minecraft с TNT, което е най-обикновения предмет. И да, хора, не аз този мод да ви е харесал. Долу в описанието ще го сложа. Имам видео, в което показвам как се инсталират модове, така че също е долу в описанието. И да, модът е за 1.7.10, но повтарям, трябва ви Forge. И да, надявам се да ви е харесало, ако е така може да харесате, това ви осъжда се монирате, благодаря, че гледахте и довиждане.